Работи ли? Да. Здравейте, колеги! Благодаря на всички, които избрахте да се сварявате още в тази зала, защото наистина е изключително горещо. Ние ще си спазиме тайминга, единствено и само ако имате въпроси и искате да останем, ще останем. Вече имаме ли въпроси? Някой дигна ръка. Добре. Между другото, аз нямам презентация, имам един единствен слайд. Къде отиде презентацията? Чакай сега. Те всички вече са дура до батерия. Ама ние не сме виновни за това. Искам да ви представя моите панелисти. Един по един. Започвам с Роската. Роската е човек, който, ако не го познавате, ще ви кажа малко повече. Обича да организира доста неща за колеги брокери извън работната сфера, като брокери на планина, картела, който е с доста така видни колеги, нали, той ще разкаже повече, ако иска. Така че много ден, познаваме се колко, Роска? 3 години, може би? Или повече? И не от 2 месеца, да. 3 години някъде работиме с Роската, изключителен професионалист. Тук съм си записала въпросите, които ще ги питам. Така че доста дълъг лист съм подготвила, няма да се бавя на всеки. Злати Томева, изключително удоволствие, работим вече 7 години, мисля, 7 години. Изключително готини преживявания, не само работно, супер се стиковаме и с Янчето, която тук ни прави снимките и видеята, но уникален екип, поздравявам ви за което. И Вайло Муцанкиев, любимия ми кредитен консултант в момента. Това е колега, който 21 години е работил като брокер на имоти. Но от 2 години е само кредитен консултант вече. Така че го поздравявам и за тази стъпка. Поканила съм ви много различни профили хора, за да може да чуете и да видите на всеки един предимствата. Кой как е избрал да работи, защо го прави, кое му носи удовлетворение от цялата работа. Така че мисля да започнем с Злати. Хващай микрофона. Ето ме. Сподели ни, Злати, при тебе как започна това начинание? Кредитното консултиране. Имаше ли, ти изпитваше ли някаква необходимост да започнеш работа като кредитен консултант, освен че си брокер на имоти, имаш доста работа и без това? Нямах никаква необходимост от началото. С господин Тошев се познаваме от 2007 година и през годините, особено както почнахме да работим в София, доста често сме се виждали, той се ми казваше: хайде, кога ще почнеш да работиш с нас, нали, да бъдем ние кредитни консултанти. И аз му казах: Тошев, не мога на друг да поверя сделката, кредитирането и клиента си. Това не е за мен, не е моят модел, ние не работим по този начин, това няма как да стане. И докато в един момент, мисля, че беше средата на 2019 година, Ели ми се обади, представи се, че е от екипа на Тошев и каза: измислихме модел, който много ще ти пасти на тебе. И така започнахме всъщност от 2019 година да работим заедно. Преди това съм правила кредити с банките, но бях доста ограничена. Работих с 1 или 2 банки, с които бях изградила добри взаимоотношения. Да се разбира, познавах много добре кредитните консултанти в самите банки. Можехме да си говорим с тях извън работно време. За мен това е партньорство, много държа да го кажа. За мен е партньорство и с някой, който работи, ако работното му време свършва 5:30 или 17:30, за мен това не е партньорство. Нали, няма как да работя с такъв човек, или ако човек е просто една пощенска кутия и препраща имейли моите на някъде и съответно нечи имейли до мен. Това също няма как да работя с такъв човек и поради всички тези причини наистина аз бях доста ограничена и трябва да ви кажа, че допреди да станем партньори с Credit Center, ние правихме на нашите клиенти кредитите, но никога не сме взимали комисионно от банките. Просто не ми се занимаваше, това беше много сложно, ми се струваше, някакви неща искаха и аз предпочитах просто да се бъдем концентрирани в клиента нашия, в сделката и в осигуряването на парите. Всички вие знаете, колеги, че в момента, в който влеземе в сделка, а то всъщност и отпреди това, финансирането е много сериозна част и тя е нещо, което може да ни провали и най-добрата сделка.
най-добре договорените условия, най-прекрасният имот, който са намерили нашите клиенти. И това е основната причина, поради която аз избрах този модел да бъда с тях партньори. И като почнахме от 2019 и вече колко години, 7, ние сме почти всяка година с едно малко изключение диамантини партньори на Кредит Център. Ако пляскайте. Значи ти такава реклама ни направи, не ми беше това целта, но много ти благодаря. Не съм почнала. На Ивайло сега мисля да ви така редувам, за да си почивате междувременно. Ивайло, ти 21 години брокер на имоти и изведнъж превключи бързо към кредитното консултиране. Костваше ли ти усилия? Как беше този преход от едното в другото? Разкажи. Преходът при мен стана плавно и изключително случайно. Аз бях 13 години менеджер на офиса в Младост, първоначално на адрес, последствие като създадохме имотека, стана имотека. И през цялото това време изключително успешно работихме с консултантка от Кредит Център. Нали, аз бях спокоен, целият офис работеше с нея до един слънчев ден, в който консултантката забременя. Нали, чухме се с Тихомир Тошев да ми изпрати друг консултант, който да почнем с него да работим през това време. Тихомир ми изпрати друга консултантка, тъкмо на 6-7 месец се стиковахме, почнахме да работим добре и тя забременя. Звънахме Тошев и го помолих, викам Тошев, дай ми мъж, нали, защото сега това, нали, тъкмо с някой се сработиш, нали, той изчезне. Нали, и той ми изпрати едно момче, което беше ново в бизнеса. Нали, започнахме така плавно, лека по лека да работим с него, но в рамките на един месец развали 3 покупко-продажби на мои консултанти. Къде са забавени, къде са с неопитност, къде поради някакви други причини. Хората в екипа ме стръкнаха, нали, и казаха, то с него иска. Нали, защото реално той пречеше на бизнеса ни. И тогава седнахме с Тошев, не поговорихме. Дай да пробвам, да видим дали ще успея. Добре, не се ли чуваш все? Да. Ние те чувахме, ама те не знам. Добре, и така започнах случайно да пробвам дали ще мога да съвместявам, нали, кредитното финансиране и менеджерската позиция. Нали, какво ми хареса и защо останах в това. Нали, на първо място на консултантите много им хареса и много добре го приеха, защото получаваха една допълнителна сигурност, нали, че още някой, освен тях, нали, следи и за документалната част, следи за финансирането. Нали. Отделно пък клиентите се чувстваха така привилегировани, че лично менеджера на офиса се занимава, нали, с тяхния казус, тяхната сделка и финансиране. И това така ми хареса, запали ми. Материята ми се стори, аз съм така, обичам таблиците и цифрите и се оказа, че е моето. Поздравявам те за което, защото той само за 2 години се нареди в топ 10 на класация топ 100 на кредитните консултанти. Роска, да преминем към тебе. Здрасти. Това е човекът, който и до ден днешен решава, че ще бъде фокусиран единствено и само върху имотите, въпреки че познава всички нас и знае всички предимства на това да държи сделката си в ръце. Защото истината е, че когато имаш сделка с кредит, което ще се случва по-често тази година, който държи кредита, той ти държи сделката. Нали така? Роската обаче предпочита, кажи ни твоя начин на работа, как го правиш ти? Ти си фокусиран върху имотите. С кредитите какво правиш, когато имаш клиенти с кредити? Здравейте на всички! Така както Елена спомена в началото, аз обичам да организирам събития и да събирам хора. По същия начин процедирам и с кредитите, обичам да работя в екип. Защото вярвам, че екипната работа може да предостави на нашия клиент, по мое мнение, малко по-висок ниво на услугата и малко повече добавена стойност. Самия аз имам самочувствие във всичко, което правя, но се чувствам по-уверен, когато си партнирам с професионален кредитен консултант, тъй като назад във времето съм работил с колеги от банките, но често съм се срещал с трудности, предполагам много от вас и по-млади колеги тук.
клиент-купувач им казва, от банката ми връчиха да си направя пазарна оценка, един списък ми дадоха с оценители, с кой оценител да работи. Или от банката ми казаха, еди кой си документ, че трябва да им представя, кой ще ми ги даде. Или приключва сделката и от банката ми казаха да отида до нотариуса, трябва да взимам някакви документи, защото иначе няма ми дадат парите за кредита. И бидейки свидетел многократно на такива ситуации с мои клиенти, аз се засягам много и казвам, това е абсурд. Крайният наш клиент, ползвател на услугата, да се изисква от него нещо да прави. И затова започнах да си партнирам с Елена и с Credit Center, запознани един общ колега и много добре се сработихме. Аз абсолютно разчитам, че в момента, в който насоча мой клиент към тях и конкретно към няколко колеги, мой личен кредитен консултант Стиляна Ивановска, няма я, може би в залата, но ще го чуя на записа, с нея се разбирам само с поглед. Аз съм убеден, че в момента, в който тя започне работа с моят клиент ще получи най-добрата услуга в сферата на кредитното посредничество, в случая за бизнеса на кредитното посредничество безплатно. В моя случай платено. Да. Защо да получава комисиона за насочване? Вие всички знаете, че като брокери, работейки с който и да е кредитен посредник, регистриран в БНБ, получавате комисионни. Различните посредници различно бонусират клиентите си, съответно и ние, Роската. Злати, кредитното консултиране отнема ли ти много време? Не, Защо? защото вече от 2 години Яна го прави. Много кратък и точен отговор. Да поздравим Янчето. Можеш ли? Истината е, че кредитното консултиране и въобще информацията цялата, която идва от всички банки и насоки, последните 3 години, да кажа, стана много интензивна. Страшно много информация, която и се променя доста често. И с Яна решихме, че наистина е по-добре една от нас да действа и да работи кредитите изцяло, за да бъде в час за всяка една особеност на всяка една банка. Нали разбирате, аз ако си правя моите кредити, тя си прави нейните кредити, аз ще познавам 2-3 банки, тя ще познава други 2-3 банки, но аз няма да познавам нейните банки, тя няма да знае детайлите. По този начин, когато дойде купувач при нас, още на първа среща и се запознаем с неговия профил, ние не можем наистина реално да прецениме той за коя банка става. Всички знаем, че първо го преценяваме като профил, коя ще е най-подходящата банка и след като намерим имота, преценяваме пък според имота, коя ще е най-подходящата банка. Този модел при нас доста добре работи. Да, Яна е доста по-натоварена от преди, но тя влезе много в, така да кажа, в част, в компетенциите на банките, знае най-малките детайли, тези, които са под чертата, под запетайката, дето не са и казват. Добре, това, че вие започнахте да си работите сами кредитите на клиентите, помогна ли ви да увеличите броя на сделки, които затваряте като цяло? Да, помогна ни, защото първо станахме много по-експедитивни с кредитите. Много добре се ориентирахме в началото как да се консултираме купувачите, което е изключително важно. Това го въведахме като основен принцип, да получава всеки един наш купувач първоначална оценка на кредитната му, неговата способност като кредитополучател. Дори минаваме и предварително одобрение с идеята утре, ако изведнъж ние намерим имота, нали, не всеки път става толкова бързо, ние да не бъдем фокусирани в този момент върху сега коя банка, пък тази ли, пък втората ли, пък третата ли, а да бъдем изцяло фокусирани върху сделката с имота. Да почнем с търговските преговори, дори да консултираме по телефона още, нали, когато сме видяли, излизайки от огледа и клиентът е казал, да, това супер много ми харесва, ние веднага можем да се обадиме на оценител, с който работи с тази банка и да й кажем, примерно, Фани, харесахме апартамент, банката ни е еди коя си,
пращам ти линка, виж колко пари ще ми дадеш. И буквално в рамките на около 1 час след огледа ние знаеме дали наистина и този апартамент ние можем да го купиме. И тогава вече почваме да мислиме за търговските преговори, за депозиране, юридическо обследване и така нататък. Много е лесно, когато ние в началото още знаем коя ни е банката. И не се лутаме след това. Това много сваля и напрежението в купувача. Иво, към тебе. Кое ти е по-лесно? Да работиш с клиенти за имоти или с клиенти за кредити? Това е сложен въпрос. Когато се обичаш работата, се стремиш, нали, всеки ден да се развиваш, да подобряваш. Към момента смело мога да кажа, че и двете са еднакво лесни. Браво! А кое ти е по-сладко? Кое ти носи повече удовлетворение? Можеш ли да степенуваш? Освен финансовото удовлетворение от двете работи, което е ясно, защото го работим, удовлетвореността на клиентите, нали, също за мен е една допълнителна мотивация да работя. Това, което правим в момента в Credit Center. И може би разликата е, че понеже услугата при нас е безплатна, удовлетворението и благодарността на клиентите е изключително искрена, докато в имотите те са изключително доволни и щастливи до момента, в който трябва да платят комисионната. Тогава вече са малко по-малко доволни и почват да търсят махна за всяко нещо. Така. Разка, какво правиш ти, когато имаш клиент и разбереш, че той ще трябва да тегли кредит? Интервю за работа. Да, наистина, кани го насреща в нашия офис. Правим една детайлна разходка, образно мога да нарека, през това какво му предстои на клиента, доколко той е запознат, минавал ли е вече по този път или сега ще минава за първи път. Аз правя една консултация, безплатна, изцяло образователна, давам много стойност информация и се опитвам също да науча максимално много за моя потенциален кандидат-клиент. Ако разбера, че той е мотивиран и след това също има добър профил, за да изтегли кредит, го препращам към кредитния консултант, с който работи, за да може той да ми и потвърди. Тоест ти първо го отсяваш, първо ти правиш среща и тогава го... Задължително срещата е първо при мен, задължително аз обяснявам процесите, които предстоят на този клиент. Имате предвид, хората дори да са купували по един-два имота, не са детайлно запознати. Аз държа след среща с мен, когато излезе един човек, да е напълно наясно какво се случва при покупко-продажба и финансиране с ипотечен кредит на даден имот. След това, след като съм обяснил, разказал, успоредно аз съм продал услугата на кредитното посредничество предварително, просто го насочвам към човека, давайки му един телефон, казвайки къде е офиса да се срещне. Супер, мерси. Искате ли малко, понеже не знам кой е кръстил така панела ни, златна мина. Явно много злато има в кредитното консултиране. Да си поговорим за цифри малко. Злати, помолихте да се извадиш за 2025 година броя сделки, които си затворила с кредити и съответно паричките, които си получила като възнаграждение. Може ли да споделиш с аудиторията? Да, даже си направихме труда да погледнем, защото нямах точната цифра. За 2025 година, първо искам да кажа, че нашата агенция е малка агенция. Ние сме 5 човека екип, от които само аз и Яна работим купувачи, т.е. това е за нас. Направили сме 26 кредита, Яна ми помага. Помагай. Да, направили сме 26 ипотечни кредита. Като финансово изражение около 35 000 евро сме получили като комисионни за 2025 година. На Станимир Ставрев, повечето от вас го познавате. Любимия имейл, който той вижда в почтата си,
е от Силвия Генова, счетоводителката на Кредит Център. В момента, в който види, че Силвито е пратил имейл, почваме и на луда радост. Иво, кажи и ти, моля те, твоите цифри за миналата година. Моите цифри като за начинаеш консултант на 2 години. Дръж микрофончето. Да. Така, да чуем начинаеш. Оборота ми от ипотечни кредити е 11 милиона. Това е генерирано от около 60 ипотечни кредита. Личният ми приход, след като съм се разплатил с брокерите, които са ми подали клиента, се връзва някъде около 14 000 лева месечно. И той обича да си говори с Силвито. Роска, теб няма да питам за цифри, защото ти само насочваш и при тебе ситуацията е малко по-различна. Аз мога да кажа на моя кредитен консултант оборота за миналата година. Кажи го, а що си го запомнил, дай го. Над 50 милиона в кредити. Над 50 милиона в кредити с Тиляна. Разбира се, моят принос е само няколко от тези 50. Една част, но все пак достатъчно. За един кредитен консултант, колеги, не знам доколко сте запознати, 50 милиона е огромен обект за една година. Огромен, това е един човек. Тук не стоят екип за този човек. Един човек ги прави. Роска, дайте, ако му си хванал микрофона, да те питам още нещо тебе. Можеш ли да ни разкажеш с какви трудности си се сблъсквал в сделка с кредит? Защото с теб сме работили, аз съм работила с теб, доста трудности така сме преминали. Ами, ние във времето сме работили с много интересни клиенти и аз имам късмета да привличам така се високо поставени личности, дали от държавни или политически позиции или от частния сегмент. Така ли не ще стига до нашия офис и работим интересни проекти. Интересни какво имам предвид? Нетипични, малко по-големи, малко по-особени с статутите. Това, което сме срещали най-често като трудности в нашата работа и това, което ми е помагало партнирането с кредитния посредник е да разберем детайли за имота. На мен ми помага в работата като брокер. Защо? Когато предстои да започна работа по някакъв имот, и смятам, че това ще е полезно за всички колеги, продаващи и купуващи, но при работата с продавачи, при първата ви среща и подготвянето, условия, презентации и ценообразуване на един имот, ако ви имате представа от кредитното посредничество и пазарни оценки, партнирате добре с някой посредник, вие може да сте много подготвени в ценообразуването и изваждането на конкретен имот на пазара. Най-големите трудности, които аз съм срещал и с Елена сме борили, това са имоти, за които не сме разбирали цялата информация още в началото. Оказвало се, че собствениците не са споделили цялата истина относно статут, относно точна квадратура, относно тераси, относно това, че примерно последния случай, който имахме, мезонет с сутеренно ниво, на което обаче сутеренно ниво статута е на склад. И всъщност ние продаваме два обекта на партерно ниво 80 квадрата апартамент с прилежащ 120 квадрата в склад към него на сутеренно ниво. Разбира се, ценообразуване е еднакво. Съответно, при правенето на пазарна оценка ние не можем да догоним исканата офертна цена на продавача, защото срещаме трудности. И това става ясно в момента, в който ние подготвяме профила на даден купувач. Така, другите трудности, които съм срещал, това е умението при работа с купувачи, които им предстои да теглят кредит, да си казват цялата истина. С Елена споменах, работили сме много висок профил хора, директори на IT компании и така нататък, които идват много смело, харесват хубави висок клас имоти, казват да, резервирам, нека да започнем да вървим, ще купувам с кредит, започваме ние нашата работа по процес. Нататък изведнъж се оказва, че този човек всъщност има немалка кредитна експозиция, неговата съпруга е включена в тази кредитна експозиция. Освен това, помежду другото имат и някои потребителски или бърз кредит за една-две коли на лизинг и така нататък. И с Елена, смятайки точните разходи, сумата на месец, която ще даде този човек, той се казва, че не може да си я позволи, защото вече има не един или два кредита.
Моя апел и препоръка към вас е, за да си спестите трудности при работата с клиенти. Опитвайте да ги предразположите да си кажат всичко в възможно най-ранния етап на вашата съвместна работа. Хората не са свикнали, може би не се чувстват уверени и сигурни, предразположете ги, защото ако не работите с пълната информация, в по-напреднал етап от сделката нещата могат да закуцат и да срещнете трудности. Така от твоя пример, който слушах, ми хрумва да знаете, когато видите човек с висок профил, който ви казва, че много печели, обикновено не е така. Много често истината е съвсем различна. Затова кредитният консултант всъщност след една консултация веднага ми става ясно колко може да вземе, какво може да вземе и къде ще са му най-добрите условия. Работете си с някой консултант, за да ви ги изчиства тези неща. Злати, хванала си микрофона, готова си. Какво ще ни споделиш? Какви са твоите очаквания за 2026-та? Аз мисля, че ще бъде една хубава година, която ще накара всички брокери да си припомним някои позабравени инструменти, които не сме ползвали последните 5-6 години и да ги вкараме в действие. И това ще ни подсигури един много добър бизнес. Аз лично не очаквам някакви неща. В крайна сметка, ако си помислите, всеки брокер има нужда, да речем, от 20-30 сделки годишно. При положение, че в София последно сделките, не знам, може би около 40 000 бяха, сега и да станат 30, нали? В крайна сметка, колеги, на нас не трябват по 20-30 сделки, нали? Смятам, че винаги ще си ги направиме. Така ли, Ивайло? Я му дай микрофона. Може ли да дадеш на Иво микрофона, да сподели той на месец колко сделки движи в момента? Нещо за миналия месец. Просто кажи колко клиенти движиш и колко усвояваш на месец. Средно влизат по около 14-15 нови клиента на месец, от които затваряме по 5. Пожелавам ти да ги удвоиш. Дай Боже всеки му. Добре, а твоите очаквания какви са за 2026? Хубава година ли си начертал по табличките, които обичаш и цифрите? Да. Ами това, което очаквахме, нали, беше едно по-спокойно първо 3 месече, нали, на 26-та година, което беше спокойно до Иванов ден, общо взето. И след това нещата си станаха така, както завърши последното 3 месече на 25-та, така е и в момента. Аз лично толкова много работа от нови клиенти, колкото имам в момента, не съм имал и декември, който беше традиционно. Това са добри новини. Да, така че пазара ври и кипи, хората явно бързо се адаптираха към еврото, нищо не ги притеснява. Сега излязаха малко повече ентусиасти на пазара, тези, които бяха готови от към финансиране, от към самоучастие, общо взето се посвършиха, каквото имаха да вършат до края на миналата година. Сега са вече буквално ентусиастите, нали, които са без самоучастие, но пък с огромно желание да си купят имот. Така че моят съвет е действително преди да почнете да си губите времето с огледи, по-добре ги пратете при някой кредитен консултант, с който работите, за да ви спести едно изгубено време. Ти можеш ли да ми съдействаш да скромниш нещо? С Фейсбук ли? Да. Казаха ми и сега ще пробвам. Айде да пробваме. Исках да попитам Ивайло, добре ли живее кредитния консултант? Как живее кредитния консултант? Ивайло Муцанкиев трябва да намериш като профил на българския, да. И понеже дори без да му слушам отговор, искам да ви покажа профила му. Защото няма нужда от думи. Как живее кредитния консултант? Не, ти си разкажи, ако искаш. Аз просто, ако човека успее да отвори. Ивайло Муцанкиев на български. Както Или Тихомир Тошев на латиница също става. Същата работа. Както добрия брокер на недвижими имоти, така и добрия кредитен консултант. И двата типа живеят според мен доста добре. Нали, кредитният консултант спи една идея по-леко, защото доходите му са изцяло на света.
Така. Ами да, скролвай. То много има за скролване. Скролвай. Има един професионален, този от мен. Дай ми го. Всичко е къси гъщета, шапчици. Както каза Юли Тонкин, Мичурин какво беше? Същото като Хавай. Да. Но на Ивайло Мичурин не му е Хавай. И хубавото на нашата професия е, че тя може да се работи и дистанционно. Така е. Не сте ли чували, колеги, не са ли ви питали злати? Добре, вие сте кредит център, без значение кой е посредника. Вие не се спряхте, бе. Вие само почивате, вие не работите, вие само на партията. На мен много често, като ми видите, казвате, Лена, типа само на партията си, по ресторанти, по заведения. Кога работиш? Ти кога работиш? На мен най-често това, което ми казват, не се спряхте с тия партията, кредит център, много яки партията правят. Да вземем да станем консултанти и ние партньори. Хубавото е, че винаги намираме време. Примерно аз от май месец края до към началото на септември прикарваме последните 2 години на морето. Там имаме бунгало на къмпинг Оазис, работим дистанционно, идваме си в София на срещи и така нататък. Но разбира се, това не може без да имаш екип тук, който да ти помага. Благодаря ти, Яна. Това лято пак идва скоро. Прекръсти са горката. Да. Мисля, че с комбинацията добър брокер, който успее да затвори сделки прилично количество, с кредитното консултиране става много, много добре. Аз във ваше лице наистина сме намерили много страхотни партньори. Благодаря. Роска? Аз да кажа ли какво ме пита за партията на последния ни разговор? Кой аз ли? Ти, да. Какво не помня? Елена ми казва, нещо много рядко се виждаме. 25-та година трябва. Ти знаеш ли нещо, не правиш достатъчно събитие. Малко повече да се виждаме за 26. Да, вярно. Това и на бъдни обяда ти го казах и на Захари също. Да. Видяхте какво става на профила на Ивайло, на Тошев е още повече. При нас е малко по-скромно, защото трябва да работи. Някой работи. Така, за тебе си бях подготвила да те питам какъв съвет би дал ти на колегите брокери, които имат клиенти с кредити. Вариант 1, ако искат да се обучат, да минат обучението на кредит център, което е детално, или без значение, или други кредитни посредници. Без значение посредника. Добре, вариант 1 да станат и да си работят кредити. Да станат и да работят успоредно. Ако могат да отделят достатъчно време и енергия и кредитите на клиентите и покупко-продажбите, всичко да е под един покрив, да го направят. Ако не, да си намерят партньор, кредитен посредник, с който да работят, и лично моята препоръка към това, което ме питаш, по-добре е да имат 2 или 3. Защо? Примера на Ивайло, с който започнахме, хората излизат отпуски, дамите излизат майчинство, мъжете си намират скъпи хобита и обикалят по плажовете. Да. Намерете си 1 или 2 или 3, с които да партнирате. Дали вие ще работите кредитите или ще си партират, затворете кръга. Това, което е много важно в нашия сегмент, покупко-продажбите и недвижимите имоти. Влезе ли клиент във вашия офис, той да не излиза необслужен. Нямате право да пропускате и един клиент при все огромната конкуренция. Нищо, че София е малък пазар, конкуренцията е огромна, 40 и плюс 40 хиляди сделки за София за миналата година. Нямате право клиент, който влезе във вашия офис, повтарям го, да излезе без да е адекватно обслужен. А хората в момента имат високи стандарти. Под адекватно обслужване наистина се разбира адекватно такова, на високо, на добро ниво. А я кажи, моля те, когато клиентът идва при тебе, казва, че е с кредит, но в същото време ти казва, аз сам ще се оправя. Аз имам банкер, аз имам човек, нали, всички имаме човек тук и там. Но когато клиентът идва при теб и ти казва така, ти съгласяваш ли, какъв е твой подход? Защото съм чувала много различни версии, наистина ми е интересно, това въобще го нямаше тук, не измислих си го току-що. Имаш ли ти, в смисъл, съгласяваш ли се с него да отидеш
нали, с неговия човек да си работиш, дали го е проверил наистина, дали не е. Имаш ли му доверие в това или предпочиташ и ти сам? Какво му казваш на този клиент? Изключително важен въпрос и честно казано, леко съжалявам, че няма много млади колеги тук в залата, за които е основно важен. Масово брокерите чуем ли думата, ама аз имам близък познат банкер, кредитен консултант, аз имам при кой да си направя кредита. Това е последното, което по темата кредитно финансиране чуват повечето колеги и са да, добре. И нещата свършват до там. Край. Това е абсолютна загуба за вас, абсолютен пропуск. Как аз процедирам? Казвам прекрасно. Винаги. Съгласявам се. Факт е. Моето лично мнение ще ви го опиша образно, процентно, за да може да си го представите. Съвсем нормално е в България, нашата народопсихология, да имаме познат. Или както пее Ицо Хазарта, да имам човек. Супер. Но, математически погледнато, този човек може да е добър, може да е страхотен банкер, може да е страхотен кредитен или въобще там да е някакъв негов познат, работещ в нотариална кантора и чул, че Пощенска банка имат някакви промоции. Така. Може точно тази банка да кажеш. Шансът вашия купувач, неговия познат, с профилът, който ще намеря, доходите на купувача и условията на конкретно банката, в която той има познат, да са най-добрия продукт и услуга конкретно за този клиент и конкретно за този имот, имайки преди, че в България работиме с 13 банки, е под 10%. Тоест, познатия на нашия клиент наистина има някакъв шанс да му свърши много добра работа, да му предложи за него най-добрия продукт и този продукт да отговаря на имота, който иска да купи, по начина, по който иска да го купи, за мен е под 10%. Но ти да пропуснеш възможностите, информацията от всички останали банки и всички останали кредитни продукти, за мен е абсолютно провал в работата на един брокер. Затова аз процедирам така прекрасно. Говори с твоя човек, като изберем имота, консултирай се с него. Задължително направи среща с човека, който аз ще ти препоръчам и си сравни продуктите. Давам примера. Ти склонен ли си да влезеш в една автокъща, търговеца да ти каже, това вдясно, то Hyundai е най-хубавата кола за тебе, купуваш. Човека ли казва, добре, купувам. Бихте ли искали да разгледате всичко, което е в тази автокъща, да се поинтересувате колко струва, какви са ви условията на потребителски кредит, на лизинг ли ще го вземете, кеш ли ще изсипате парите. Направи си едно сравнение какво значи при пазар от 12 банки, при специфики на твоите доходи. В последните години много българи от чужбина купуват. Ами не всички банки гледат и оценяват максимално добре българи с доходи от чужбина. Какъв е шансът клиента да работи и неговия познат да работи точно тази банка? Минимален. Затова аз подхождам прекрасно, чуй го твоя човек. Не може да спорите с вашите клиенти. Не го препоръчвам поне, винаги. Може да се карате, може да ги биете, всичко сме виждали в нашия бранш. Аз не споря. Някои клиенти са забиени, май. Аз съгласявам, но казвам задължително, виж цялата картинка. Получи няколко оферти, нищо не ти коства. Сравни ги и избери най-добрата за теб. Сетих се за този въпрос, знам, че можеш да говориш цял ден. Ти каза да те прекъсвам понякога, така че прекъсвам. Сетих се за този въпрос, защото работя с много колеги брокери по различен начин наистина процедират. Имам една колежка, която винаги сещаме Лина, тя никога не ходи по събития и такива, не сте я виждали даже на наши партита, но тя казва, как ще го оставя сам да си прави кредит? Какво като имала еди кой си? Веднага го взимам, ако не иска, въобще не се занимавам с него, не ме интересува. Това е. Но всеки си има подход и всеки знае какво иска. Най-малкото, ако вие не си проверите кредита през някой друг, рискувате абсолютно да си загубите времето. Наистина. Иво, ние до колко часа трябва да сме тук? Да, хората не искат да правят каквото искат. Си направим, то вече се свършихме, така че. Така. Какво ти донесе това, че си част от екипа ни? Ползите са много. Аз
преди 23 години съм започнал от малка Те агенция. чувам. Започнал съм от малка агенция за недвижими имоти под 10 човека, след което преминах в най-голямата и от тогава нали, предпочитам да работя в големи екипи, нали, защото шанса за по-голям бизнес е по-голям в големи екипи, нали, безспорно. По-малко те режат банките, повече бонуси, нали, така, има си привилегии. Отделно, нали, екипа на Кредит Център с ръка на сърцето мога да кажа, че е страхотен, нали, както нали, в помощ, така за 5-звездните ни партията, който е присъствал, може да потвърди. Който не е присъствал, пожелавам му Да в някаква форма да може да се включи. Ще дойде. Ако направиш поне 3 кредита, ще те поканя. Аз имам 3 кредита лично. Ама не с мен. Искаш някакви? Какви друго апълчове, не ме. Ще се уточним. Най-много ми харесва системата за мотивация в компанията, която е ориентирана към резултатите. И сега след 20 дена заминаваме за сметка на компанията 60 човека в Мадагаскар. Миналата година бяхме в Маврици, по-миналата бяхме в Бали. Така че който му се работи, постига нужните резултати, нали, Тихомир Тошев така умее да възнаграждава добре свършената работа. Добре ни мотивира. Добре ни мотивира, да. Да. Златито. На теб какво ти донесе това, че си част от екипа? Това, че се запознах с много нови колеги, страхотни партньорства, наистина е безценно и аз много се радвам, когато с Яна коментираме даден клиент купувач, как му се движи кредита, естествено всички купувачи са с трудни кредити, трудни сделки, ние някакси така ги привличаме и тя ми каза, още преди дори да, нали, в началото каза, говорих вече с Тиляна, говорих и с Катрин и те смятат, че еди как си може да стане кредита. Или казаха, тук кауза пердута, нали, няма как да стане. Това е безценно наистина да имаш с кого да попиташ. Лично аз дори съм звъняла няколко пъти, или с тебе сме говорили, сме коментирали. Звъняла съм в един много такъв субливен момент, много се бяха спекали нещата, звънях и на Тошев. Той звъня на не знам си къде там по етажите нагоре, нали, за да оправим една сделка, която ни беше по наша вина, ми нещо беше станало. Това е да имаш партньори. Всички ние знаем дали си брокер, дали си кредитен консултант. Сам нищо не можеш да направиш. Без партньори, без колеги, това е най-безценното. Да си партнираме и да си помагаме безрезервно. Това е, да, партньорството. И тъй като разбрах, че сме само ние в цялата сграда, тук вече на този етаж, свършило е Брокер Про, само ние сме си останали. Имате ли вие някакви въпроси или да приключим и този невероятен панел и да ходим вече да пиеме? Да пием ли? Аплодирайте ни панелистите, защото са невероятни и тримата. Наистина заслужават. Аз много се гордея с вас и много се радвам, че работим заедно.